Белес. Ама нали само ние ще си гледам, я ги разпращаме те на хора. Защото... Съзнайек. Снимай тук и разказвай на приятели. То ще взема да стане още малко, Ще. Давай, Ванка, ти си на хора. Аз не съм възкарал, ама какво стане? Те всички не са разгрели. Те всички не са разгрели. Ти излетя, бе. Ама цакта, знаеш кое? Без да си Цакта е като се върнеш, да се пускаш с краката и да трябва да направиш сило. Дай ти покажа как. Да, сетих се. Като направиш е така, няма да се отпуснеш. Държиш. Тъй. Това е време. Да, сещам се. Всичко е точно. Нали? Как е там горе? Абе такова? Ай направим гъбно, аз научим гъбно. Аз няма да го защото няма кефи. Много мога. Айде. Пробвай това, дето ти казах. Не, бе. С такъв захват ще ти е много трудно. Направи коремното, дето ти показах и сега. Не съм пускаш това стъп после. Дръж. Дигни пак. Давай. Ето, виж, че можеш. Браво. Това е истинско коремно си. Ти дед го правиш не става. Давай. За малко. Рекорда ми е 21 път. Не го спирам още. Няма го спирам. Везна. Везна задна или предна? Само за вас ще направя. Задна? Задна. Аз предна не мога. Ай, да. Сте мазолици. Днеска играем цял ден канадски борби. Те всички те разправят. Аз ще пробвам да бъде да се надък. Добре. И краката? Да не ти снимам краката. Не мога. Няма. Не всеки ден е Великден, ама за сметка на това ще покажем друго. Ще коремно, кой ще го дава? Дядо ма гледа на криво. И аз научвам да се въртим, бе. Как? Кой както може. А как я? Снимай звънящия ми телефон. Къде е? Я? Владо ли? Я? Стиван, такъв зон. Ехе. Падат за тениска на Макс. Много палава тениска имаш. Тенишка. Всичко е точно. Малко от тая шума сложи май сега за лоста. Тая везна, бе. Дай въртени малко там. Направи малко вятър. Вятър, но мелница? Колко можеш там? Като за безпари нещо. Не бе, човек, както беше почнал да се въртиш преди свен телефон? Да се въртиш. Аз ти казах да въртиш малко. Опа! О! Мотор. На Владо ли? Ето нямаш мотор. Мога уча момента, но съм когато с този жилиран мост. Друго. Дай ти нещо направя. Аз сега съм малко аут в такова. Давай, няма аут. Коремно. Ход ти на душата, мети масо. Изверка. Киборг. Ванко касичка. Лостче касичка. Колело касичка. Фейсбук касичка. Кажи нещо за зрителите. Виж какъв хубав облак има. Виж какъв облак има, супер. Облака е между другото много облак. Я да видим тук. Да гледаме лоста, който е заварен от неп. Това са професионални набирания. С клек. Той си мисли, че са набирания, но всъщност това са аматьорски набирания. Той си мисли, че е силово, обаче всъщност прави с хлопка. Той си мисли, че е силово. Всичко е точно обаче. Колелото всичко е точно между другото. Давай, Ванка, давай на лоста. Не наличествено. Задна спирачка. Ето хубаво лошче. Спирачка касичка. Днеска дилемата на деня е Владо ще дойде ли, няма ли да дойде да тренира с нас. Що така, това е Владо? Давай, Ванка, ти си. Откърти лоста. Леко обаче да не го събориш. Давай. Направи ги 3.
Аз вече втора няма още да сме, да. И съм ти фен. Дай. Слаба сила. Но въпреки това изверг. Давай. Аз няма малко. Не. Колелот няма време. Колелот как няма време? Няма. Колелот винаги има време. Ай, дай. Между другото звука чуват се. Мисля. Направих някакво упражнение гимнастическо такова. Силово? Силово смъка. Да. Силово смъка. Малко вибрира като го правих, ама... Той оста вибрира, не се. Дай един планч с лакти. Планче. Да Не събираш пода обаче. Това се клати. Така. Има нещо много жилостило, бате. Клати се. Малко дашно му сламайте. Клати се оста. Как става лост, такъв палав, бе. Ну и кучи каляна ли това? Това... Зум, да. Така, да. Полувяк, това ги направя. Нещо на Geographic кадри специално. Сега правиме набиране с една ръка. Да. С лекота. Даже и с козируване. Сега ще направим с глобка. Не стана, малко стана. Виждаш. Друго какво правим? В избор на редактор. Този клип ще бъде избор на редактора. Благодарение на Ванко. Ванка, ти си на лоста. Аз съм. Аз вече не знам какво да правя. Прави клъти, аз това са мазолите. Може ли? Не може. Погледно се платим за това. Бе, прави клъти на душата. Аз не знам никой съм ползва. Ти ако едеш бобена сарма, папата ли ще питаш? Не знам как да го направя, даже не знам как да се регистрира това. Хъпни малко руска салата. Цак. Той е изверг. Помпа на болите по цял ден. Филийка с стероиди. Обед и вечер. Сутрин и следобед. Давай. Изверг, не човешки нуп. Пълен изверг. Айде, трето смъка. Смъка. Бъп. Не знам къде Това е екзоя, Ванко, дами и господа. Не се крие от камерата, няма това. Едно експлозивно набиране. Зум. Това е зум, екзоя, Ванка. Давай, Ванка. Давай, дръж на една ръка. Давай, помпи. Давай, Ванка. Дай се опитаме на упражнение сега да направим. Нека силата бъде с теб. Винаги е с теб. Как беше сега? Набиране с една ръка и заставане в стойка стил. Климатик касичка, между другото. Един път ще кажа една история, но няма казваш на никой. Видях един климатик и те на стената и го мислих за гигантска видеокарта. Имаме си приятел. Да. Това са ценни. Това е носталгия, всъщност това е история. Забранявай такова смях. Точно. Я припомпи един път. И това е задна везна? Това не е задна везна. So close. И сега. Силово, коремо. Нещо анаболчета май не са подействали още. Ще се разтворили в... Самолет. Между другото, не знам колко памет имам, аз днеска си имах клипове. Да не стане тежко да свърш паметта, да нямаме за после. Като дропче. Ти забогатя. Това е първите 5 стотинки, които сам се намерих. Ето защо са полезни лостовете. Без да искате се намират стотинки. Защо не мога коремо да правя по-хубаво такова? Дай. Да снима Ванка. Обратно. Давай, како Ванка? Ванка, не може да застопорим ето къде телефона, като швепс. Някъде да го захлупим. Не думай, ще направо ще тръкна.
Къде ти километража? О, да не ти го открадне някой. Е, тук е перфектната гледка за заснемане. Е, ти направо са експлозивна, бе. Без ръце, човек. Това е неземно. Не. Давай пак. Давай. Жълстиво, но все пак има хляб. Давай, трето. Айде бе, тия ръце. Задържане, ел свит. Аз ще помпя малко. Ядреш. Ще се напомпя. Я напомпи малко гумата, че е спаднала предната. Ел свит на 45 градуса. Това не се вижда всеки ден. И това е изкъртен лост. Усъвършенстван лост за по-добро охлаждане. За по-бързо охлаждане. Да не загрява лятото. Да не загрява лятото, защото сигурно ще прегрее лоста, какво ще правим после. Без лост оставяме. Вени. Това са вени. Много са на болни вените, между другото. Виждат се. На болни са, да. Доста добре се виждат. Това само сутрин и следобед ги биш. Да я набиеш някой на бол вечерта, че после да има да спиш от него. То полезно е. Това между другото, нали знаеш, че са набори в растителен вариант? Това са наборчета, да. Ако искате да демонстрирам как се еде. Няма. Не, то са пушиш това. Свяж малко пива и си я пушиш. Друго, какво да направим? Виж сега. Направя, да направиш една склопка. Склопка направим, аз станем едно друго ще направим. Къде отиди бе, човек? Ще припомпваш? Ама не ме припомпи менеш. Но няма такива работи. Само гледай видео как да ми падне на тебе. Изръсхай се това, ценностите. Има нещо. Има класа в това момче обаче. Винаги има. Петена си ти пак падна. Късмет. Как ги намери, така ги загуби. Така е в бизнеса. Допчасаха ми ръката. Това... много загубял. Снимане от първо лице. Няма става от първо лице. Това е силово от първо лице, дами и господа. Това е силово от първо лице. Сега това ще е коремно. Сега това ще е предна везна. Къде са краката? Това е предна везна, дами и господа, това са краката. Това се едно, че играеш дума. Малко краченца. Така, лаки. Така. Да, една склопка без силово. Само склопка. Той си мисли, че е склопка. Опа, много слабо. Не се захождате, дай че как се захождате. Да, с теб сме. Малко стана. Ако се беше изял по парата сутринта, ще да стане. Това са наболи. Чакай свърли коприва. Видях как е метна. Направо изора градината. Това Влад? Влад на него. Такова. Пак ти изпадаха. Като Макс водим касичка направо. Тъй. Нещо наболно. Още клипове ще правим, че стана много дълъг. Много дълъг стана. Малко ще има в YouTube. 12 минути. В YouTube. Няма има нагубяния за малко. Ще изрежем някакъв кадър. Искаш да го чува? Да, между другото може. Може, но в YouTube да не го показва на много хора. Забрала гърба. Давай вънка. Не, аз вече съм... малко. Един малко чуд, че правиш филово филм. Давай, стопявай. Аз съм недохранен човек, ти си недохранен, знаеш тази работа. Ние сме недохранен. Аре, толкова хубав лос, изкриви го поне малко, бе. Аз съм много слабно, недохранен съм. Ти си недохранен. Той аз съм недохранен. Тя малко е такива на теб. Да. Давай силово, стил Тачев. Цак. Цак. Не думай, бе. You don't say. Я да не се нещо друго. Нещо друго? Шприцовай лоста, бе. Старата шкопа. Да не се схлузи моментът. Не става. Трябва някой път да се извикаме, не стана зет с нас. Последен опит и финален. Финален, да. Надявам да направя с много къси злово. Точно тъй. И излуги пак нивата тук. Много клас.